Български учени с пробив в световната наука. За първи път в контролирана среда беше получена ядрена реакция, която обещава чиста енергия, без разпадане, а със сливане на атомни ядра. Това са българските учени, които откриват как с лазерни лъчи и хелий да се създаде по-чиста и мощна ядрена енергия без радиоактивни материали. Подобна чиста технология се прилага в водородните бомби. В момента научните изследвания в света са насочени към овладяване на термоядрената реакция. До този момент резултати няма. Учени от САЩ, Русия, Китай и Европа от години се опитват да контролират тази реакция. Българите успяват. Създавахме нов метод за компресия и генерация на гама излъчване. Радахме се, дори не осъзнавахме, че нещото се случва. Не очаквахме нещо съвсем друго. Впоследствие се оказа, че изведнъж реакцията стана много по-голяма. Заради силната радиация при облъчването на хелия с лазер, експериментът, проучван 9 години, трае само 3 минути. Следващата стъпка е изграждане на нова лаборатория, в която да продължат експериментите безопасно за учените. Ние ще можем да демонстрираме този експеримент, което ще даде възможност да се разкрият всичките приложения, за които ние знаем. И този проект, който започва, е първата стъпка, която дава възможност България да вземе своето място на световната сцена. Българските учени вече са подали заявление за патент на успеха, който може да промени света на енергетиката. Нови централи за енергия. Тоест, ще бъдат заменени ядрените реактори, които ги познаваме днес, така ли? Да, това е една от възможностите. Учените се надяват откритието да бъде доразвито в България и да не се използва на бойното поле.